Ма защо? След 3 часа ще леги ли? Чай час. Ти лашкам камерата. Има снимак. Не съм в състояние, брат. Нищо, аз може да не го качвам. Може да Утре се... ще се лигаем цял ден, брат. Цял ден ще се лигаем. Ще се базикаем с дизелджиите там. Брат, може ли да чуя? Много яко се чуя, брат. Стокова. 163 коня. Не, 132, не 100, не. 163 са 90-ките, там преди такива ще има. Тройката, твоята колко беше? 136? Да, бе, двойка. Не, тройка. Сега 12 са, чакаме да съхнат колите. Не, не е 12. 12 и 12. И кога трябва да ставим? След 5 часа буквално. Да. 3-4 часа. То гледай, Джанджо няма човек. Ти си го фана сега. То по-зле става, по-мокро става. Абе, чести трябваше с щетката да го фаниш да го обърши само. Примерно. Даже не трябваше и парцал. Давай. Ке мал сой дере, шумен. Ни в Стара Загора ще ходи. Не става. То вали през тавана. Хората гледай какво крещят направо. Аре, забърши го малко. Не става. То сега, защото е тук малко тъгъл и отзади има черно, зато и те изглежда. То може би по-перфектно няма стане. На светло нищо няма се вижда. То сега е... То по светло няма стане. Не бе, през деня ме дилак. И деня не, да не сложи грешния. Сега някакви базика са. Та с песен ме пускат за 5 път. Чакай, не, това много грешно. Втори опит. Да усиля микрофона на фана музиката. Брат, и като го гледам, ще остане на джама до другия събор. Нищо так му няма купувам стикери. С 10 лева. Е така, с един маркер ще направим да е 24-та. Като промоциите на черния петък. Да дам ли четката да държам или ти ще обръш или аз да държам ли ти как ама на ръка на около. Ама чай да видим. Къде? Твоето няма голям избор, твоя джам е по-малък, чакай се. И ти? И сега ще имаш балончета, ама то няма как без балончета, човек, то тук много е голям стикера. Дай тук да изчистим. Къде е парцала? Ето е. С глупости се занимавам. Как глупости бе? На събор ще ходиш стикер нямаш. На крило, нали? То по принцип малко на тако се е джама, смисъл. Магдалена. Ще обрез въздуха, лаш тако с... Ама малко аз... Няма са много лоши. Сигурен ли? То ще има балончета, много е голям стикер, просто... Няма да има. Ще има, ето пете малко. Къде е? Аз знаеш колко си игра състиниш да го такова. То така си готвя. Има малко, няма как да няма изобщо, че той просто стикър е така. Шкояко седи. Не знам, те са на Байдан ще откачат. Аз ти казвам да отидем. Дай сега дори да спре дъжда. Давай, той спря, давай бързо, дай. Къде е парцал?
Или само с щетката цък. Първо бери капките. Накрил го леп. Нищо, той движение ще се оправи. Опа, дано да се чува, човек. Те е скандално. Кое дано да се чува на микрофона? Музиката. Да. Ама аз не съм го такова. Не съм го усилял. Значи той ако го включиш във влога ще е много нелепо, човек. Ще бъдеш Лена Магдалена. На бекграунд ще е сложил дай да се чуе леко. Чакай, ти трябваш малко. Няма симетрия сега, брат. Аз моите опъвах рулетки да я горе-долу. Сериозен ли си, бе? Да, бе. Защото... Пак заваля. Къде е рулетката така се премеря? В колата няма. Имах, ама не знам къде. Много нагоре не го вдигна. Чай сега. Те ще правим сега, като едно време. 5 пръста. Чакай, сега ще кажа. Това може би... Смъкни го се най-дия надолу. Тук са много... Така 4 пръста, 3. 3? 3 пръста е, да. А от тука? То е малко настрани там. Там... Аз така, че с рулетка съм си го правил, ти не ми вярваш. Тук е... От черното е... 5 пръста даже. Аре, бе. Как черното е? Тук дете почва черния джам, бе. Не само от стъкла, ами черното. Тук видите 5 пръста. 5 пръста. 4, малко един. Я най-долу мери. Страшно мерене правим. 3. Абе, давай, бе. Още една ръка да сложа така. Тук няма 5, бе. 4. Добре, бе. Добре, то... Ако трябва само с рулетка, ако тръгнеш да мериш, ще даде разлика. Някой друг сам те виж как балон стана сега там. Къде балон, бе? Ето виж, състои го изкарай. Изкарай го състои. Насам. Балони. Балони само за дърпане, брат. На пистата дали ще раздават балони? Докато влизаш. Накриво е. Малко трябва да тигна. Да, не скъсваш. Но е малко под наклон, да, защото джама е скосен. Я? Ти май биш, да. Давай ли ти го ти? Свърши, край. Че пале за една, изобщо не ме интересува. Ще ти ба... Не, ти няма го включваш, бе. Оставя, майсторе. Бяга. Що са като сакат. Не мога да лепе един стикер. Пак на криво отива. Бе, остави го те и то... Не, ама не. Тук много си го прибрал сега. Ще разлепеш другия, ли? Не. След малко го тръгнем. Няма хубаво никъде. Ще спъда. Аз ще го оправим, брат. 5 бона да ни паднат на земята, че ще придържам. 5 бона рулетка. Чакай.
Нивелирай, батко, пусни нивела направо. Чакай, не съм го пусна. Ай стига, бе. Мога би направо. Чакай го намеря. Направо тегли нивела, айде. Не е това, бе. Това е това. Нямаш нужда. Ама я го дръж. Нямаш нужда от него, смисъл. Нищо е за ташака. Но ма наистина гледай да го изправя, да го изтървиш. Ще направим бартера за камерата. Не те дръжи. Никой гледа ни червената ли? Ще падна. Бе, даже нулата удари. Ти гледай. В земята да ни удари. Тук го преебахме, брат. Аз си казах, няма, той моя да се прецака малко. Давай, заебали го. Няма човек, ти 3 пъти го отлепи то стига, ако ти поискаш. Значи BMW в България следващия път да се постараят повече с стикерите. Ще ходим на тез. Мале, ти представиш ние ако се фанем да фолираме коли, човек. Вадим нивела от айфона. 5 пръста. Нивела 5 бона, той е по-скъп от фолиото ждай. Айде, край. Ти виж. Играта приключи. Този влог ще стане сигурно... Няма го включваш ти. Кое няма да включвам медилак, аз съм насрак да се смея така. Някой идва. Да дойде да помогне колега. Това да не влезе в моята клетка сега. Пак е накрая. Оп, едно бързо включване. Може би нищо не се вижда. Ходим да бим колите. И... часът е 1 без 10 и буквално заваля. И при положение, че трябваше още да пускаме правосмукачки. Обаче заваля и трябва да спа и да се приготвя техниката. Сега може би тук казвам някакви неща супер рандом, но просто ще направя някакви такива включвания за утрешния ден на националния 21 национален BMW събор Стара Загора, летище Стара Загора. И утре 5:30 тръгваме група коли от Шумен. Не знам даже в момента дали се виждам всъщност, завъртях камерата. Сега отивам да заредя набързо и буквално се прибирам, слагам батерии там, каквото има да се зарежда, да може утре да е готово. И буквално ставам след 3 часа и може би ще направя една бърза прахосмукачка, защото колата от утре е мръсна. И друго няма, трябва да се приготвя вече. И така, тъй че ще направим вече включване сутринта. Чао за сега! Добро утро, хора, 5:30 е. Буквално след малко тръгваме за 21 национален BMW събор Стара Загора, летище Стара Загора. С нощи до късно подготвяхме автомобила, понеже имаше малко технически проблеми. И това е, ще го взема днеска с мен, за да видите какво представлява един BMW събор. Почти сме готови да тръгваме, 5:30 е. И сега ще ходим към сбирката, където се чакаме с другите. И предполагам до към 6 вече сме тръгнали. Те не знам дали се виждам хубаво, с този обектив не знам дали ще се хвана.
Уоу, какво става, хора? Правя едно извънредно включване, в смисъл ако стигна до там да обработя това видео, което трябваше да бъде влог от 21-ви национален БМВ събор Стара Загора. Имахме големи амбиции и големи планове. Идеята ми беше да направя влог, нали, цялостно видео, където, нали, да направя съпричастни, все едно сте били там на място, нали, да видите през вашите екрани какво е било на един такъв събор. В момента е 11:30 и току-що се прибрахме. Имахме не разочарования, в смисъл сега малко несвързано ще надхвърля няколко неща, в смисъл да бъдете наясно какво искам да ви кажа и какво съм искал да направя. Може би влога ще почне подобаващо, в смисъл обещаващо, всичко окей, нали, обаче имахме много премеждия по пътя и в последствие на събора буквално точно по обяд около първо беше 12 на обяд, после около 3 като заваля големия дъжд, даже може би малко преди 3, заваля много голям дъжд, порой, всеки почна да се качва по колите и всеки тръгна да си ходи. В смисъл, буквално имаше 2 часа опашка, не можем да излезем от самото летище да си тръгнем. Нали? Дори да искахме да си тръгнем, ние не можехме, защото беше страшно задръстване, навалица. Снимах малко по пътя, пробвах да снимам с GoPro, което е тук на гърдите. Снимах движение, като тръгвам по пътя. На самия събор пуснах малко дрона. Прилетях няколко пъти. И тък му бях се подготвил да ходя да обикалям буквално от кола на кола, да я снимам, да ви я покажа, да направя снимки, да направя видео, нали, кои да ги включа във влога. Съответно там да кажа някакви неща, нали, защото аз по принцип като цяло в този влог сега тут, по принцип пак казвам, не знам дали ще го кача, не знам дали ще го обработя, но просто правя едно такова апдейтче като за край на видеото. Малко станах разочарован, защото този дъжд буквално бихме толкова много път и подготовка и буквално бяхме на 2 часа сън, бихме 250 км и накрая отидахме буквално за 3 часа и буквално си приготвихме нещата и стръгнахме, в смисъл хванахме с пътя за обратно. Но преди да се тръгнем се отбихме до Стара Загора, напред-назад и то да хапнем, да заредим и то стана 11:30, докато се прибирам. Буквално тук що спирам пред вкъщи да се прибирам, да ходя да се къпя и да лягам. Друго, не знам, аз пак казвам, имах идея да го направя някакъв по-интересен влог, аз до сега не съм правил влогове. Нямам някакъв конкретен експириенс да правя влогове или да се занимавам с този тип видеа. Много е ново за мен, така че може би за в бъдеще ще гледам да направим някаква по-хубава подготовка, малко те смисъл, малко по-те говорене да има, те включвания да има от сам натам, защото сега то почти няма някакви включвания, в смисъл имам таймлапси по пътя, снимки по пътя от GoPro, там когато съм снимал от дрона. Реално единственото, което успях да снимам от самата писта не писта ми на летището от Стара Загора, където беше събора. Успях да снимам главно с дрона и то беше някакви 5 минутки. Обиколих просто
цялото летище. И то даже точно тогава, когато летях с дрона, бяха спрели дрифта, бяха спрели драга, защото идваха страшно големи облаци. Буквално си прибрах дрона и си приготвих цялата техника и бях готов да тръгна да снимам от кола на кола. Обаче като видях какъв дъжд идва, даже си приготвих и чадър за всеки случай. Прибрах си чадъра, нали, взех го със себе си, тръгнах да обикалям, стигнах до средата на летището и буквално запра дъжда и то се видя, че няма да спре и просто всичко приключи. Още тогава приключи и буквално 2 часа не можахме да излезем от самата писта, което беше наистина голяма трагедия, голямо чакане, голяма мъка, голямо нещо. Значи като отгоре по пътя за събора сутринта имаше на 2 места катастрофи, на едно чеж да стане без малко, на едната не чахме да участваме в едната, беше страшен ужас, смисъл, деня беше тръгнал на криво, да тръгнем, трябваше да тръгнем 5:30 да сме тръгнали, ни беше станало почти 6, не можахме да тръгнем, може би така ни беше и писано да се случи, прибрахме са живи и здрави всички от компанията, които бяхме тръгнали. Всичко беше наред, но единствено само дето времето ни развали целият план и график. Аз, както казах, много станах разжурен, защото имах много по-големи планове и неща да се случат. Буквално аз имам много къси снимки на коли от събора. За видео единствено от GoPro, когато съм снимал, това е и то е докато обикалям наляво надясно. Това е смисъл. Беше хубаво, но ще видим за следващия събор, дали ще повторим и дали реално ще да вземем участие, като да влогваме, защото пак трябва да следим и времето, защото по принцип за Стара Загора имахме някаква представа, че ще вали, но не очаквахме, че ще западка такива дъждове, смисълто беше направо брутален дъжд, ама брутален беше, цяло наводнение. Така, не знам колко време говорих, не знам дали ще го изрежа, не знам дали ще го сложа цялото ти нещо, просто исках да направим такъв последен апдейт, го тръгна да правя някакво видео, да го сложа това нещо като финал, наистина много неочаквано, ще започне може би много хубаво, обаче ще свърши много гадно, ще свърши по неприятен начин, смисъл аз даже там в дъжда, мисля, че като тръгваме не съм снимал с камерата, нямам представа, в Инстаграм мятах сторита, там казах, че западка дъжд и всичко приключи и така. Ако ви е харесало видеото, може да го харесате, да се абонирате за канала. Ако ви е харесало видеото, може да го харесате и да се абонирате за канала и да го споделите с приятели, за да го видят още повече хора. И ако ви е интересен такъв вид контент, който в България всъщност е много малко, особено такъв тип, аз понеже искам и да го правя колкото мога по-професионално, пак казвам, такива тип влог са много ново е за мен, аз съм се занимавал с някакви по-индивидуални неща и първо навлизам в този тип видео, тип влог, да седя пред камера, аз да говоря, и така нататък, и така нататък. Вие знаете за какво става въпрос, щом гледате това видео, значи имате някакво понятие. И така, оставете долу някакви коментари, някакви критики, някакви препоръки, кое ни е станало добре, кое е станало добре, какво трябва да включа, как на вас ще ви хареса и така нататък, и така нататък. Благодаря, че останахте до края. Чао, чао!